Какво? Моля? Направо. Пуснат билече. Много интересно. Ела тук, бе. Тина. Ей, сега частичко е рекордното поне. Ела сега да пуснат билече, дет ми учи извън градско. Ела, бе. Ела съм на GoPro, ела. Ей, сега верно ще има билече. Ей, сега... Ти ме уби, брат, ти за да си ли ме пусна, разбираш. Добре, дай да работим, ако ще работим. Съгласен ли си? Така ста. Брат, така ста. Като блъскаш. В момента друго нещо от теб. Искам да купим шперт по-добре. Брат, така ста. Като блъскаш. Той се е заключил в колата ми шок. Така ста. Я си дигни ръцете, бе, Мишок. Мишо! Макс 3-4 неща, Макс 3-4 неща, Ники. Да, бе, да, бе, да, бе. Толкова съм взел, бе. Ей, сега верно ще... Паркинга съм.